Най-добрият български тенисист Григор Димитров продължава на четвъртфиналите в Мадрид. Следващият му матч е с Рафаел Надал. Великобритания решава бъдещето си в най-оспорваните парламентарни избори от десетилетия. Коментар на живо от Лондон. Държавата отделя по 3 лева на дете годишно за физическо възпитание. Как спортът спасява от затлъстяване. Добър вечер. Това е посветил нас. Окончателно паркирането върху тротуари ще се наказва с до 200 лева глоба. Същото важи и за парковете, градинките, детските площадки и пешеходните зони. Приемането на промените в закона за движението по пътищата на второ четене предизвика бурни дебати по темата. Дали десетократното увеличение на глобата ще превъзпита шофьорите нарушители или ще отвори нова и възможности за корупция, както твърдяха противниците на идеята? Какви са аргументите за и против драстичните глоби? И решението на кои въпроси, свързани с паркирането, повишиха градуса на напрежението в залата и отново разделиха депутатите. Отговорите на всички въпроси само след минути с репортерите ни Стоил Рошкев за дебатите в парламента и Тихомир Игнатов, който тръгна по софийските улици, за да провери какви са очакванията за ефекта на високите глоби. А сега се пренасяме в Лондон с темата, която целият свят следи днес. Британците гласуват на парламентарни избори, важни за бъдещето и целостта на страната им и за по-нататъчното им място в Евросъюз. За гласовете на 48 милиона избиратели и 650 места в долната камара на парламента се борят 3971 кандидати. Кампанията беше рекордно дълга – 37 дни, но въпреки това изходът от вота остава непредсказуем, както в началото. И в последните анкети консерватори и лейбаристи са рамо до рамо и без шанс да управляват самостоятелно, защото и УКИП, шотландските националисти и други по-малки формации вземат от електората им вдясно и ляво. Изборите в Великобритания следи нашия специален пратеник Владислав Велев. Здравей, Влади! В тези последни часове на гласуването има ли яснота какво ще решат британците и кога да очакваме развръзката на този оспорван вод? Добър вечер. Няма абсолютно никаква яснота кой ще спечели тези избори, защото през последните дни, през последните часове, всяка една агенция за социологически проучвания дава различен резултат, но като цяло резултатите и на двете водещи политически партии са много близки. И смело можем да кажем, че тук става въпрос за борба буквално за всеки един глас, защото наистина няколко гласа само могат да решат коя партия ще победи. Но при мен е колегата Джанет Бари. Здравейте. Hello and thank you very much for this interview. My pleasure. What I'm going to ask you as a journalist, why those elections are important for the UK? They're hugely important for the UK. Изключително важни са за Обединеното кралство, тъй като вие самия казахте, изходът просто не може да се предскаже и резултатите са толкова близко един до друг, че ние не можем да кажем нищо по простата причина, че няма някаква значителна разлика, която да може да ни подскаже какъв ще бъде резултатът. Тези избори обаче ще продължат да бъдат важни до толкова, доколкото могат да определят бъдещето и да пренасочат бъдещето на Великобритания, особено по отношение на членство в Европейския съюз. И по един или по друг начин този вод ще реши. За това е толкова голямо значението на настоящите избори. Освен това, второто, което е важно, е, че то ще реши по-нататъчното развитие на самото Обединено кралство. Все по-голяма става ролята на Шотландската национална партия, която завива все по-голяма популярност. Там играчите вече са много сериозни и като се вземе това и като се вземе значението на партията за независимост на Обединеното кралство, разбираме защо са толкова важни днешните избори. But Janet, we know that the UK is one of the richest countries in the world, in the European Union, but still it's got problems. What are the main problems? Какви са? Аз знам, че има проблеми, с които трябва да се справите, но бихте ли казали нещо повече за самите проблеми?
Първо, отношенията и връзките с Европейския съюз. Аз казах вече и на всички е ясно каква кампания се води по въпроса за членството на Великобритания в Европейския съюз и нещо повече, какви ще бъдат пряките резултати върху икономиката на страната и наличието заетостта на работната ръка. Много е важно поне 1% от уелския вод също да определи това. Лейбористската партия иска да подчертае, че тя е блюстителя на националните интереси и това е също много силно определящ фактор. Точно по един от големите проблеми, които новото британско правителство ще трябва да разреши имиграцията. И следващия репортаж, изгледайте го, смятам го за интересен, в него срещаме с двама български имигранти, които казват какво мислят за отношението към тях. Според официални данни във Великобритания сега работят общо 189 000 румънци и българи и 850 000 европейци от останалите бивши социалистически страни. Въпреки сравнително малкия им брой, точно румънците и българите в последните години се превърнаха в цел за атака на мнозина британски политици. През 1985 много малко британци са посочили имиграцията като проблем, но сега този проблем е сред основните за британските избиратели. Димитър Димитров е от Варна и от 6 години живее и работи законно в Лондон. През 2013 той написа отворено писмо до президента, премиера и тогавашния външен министър, в което се оплака от липсата на противодействие от България на британските атаки. 3 години по-късно нищо не се е променило, казва квалифицирания електротехник. Живота си продължава, просто няма никаква разлика. Всички българи, които познавам, на работното ми място в момента работят сигурно 30 българи и 60 румънци. Никой няма оплакване от тях. Яхя Джамбаски е дошъл в Лондон от Белица заедно с съпругата му преди месец. Той работи в хотел като носач, а съпругата му като камериерка в същия хотел. Мисля, че не е много добро отношението към нас, към българите. Едно за това, че съм българин и друго, че аз в момента не говоря хубаво английски. Много малко говоря. Изглежда, че което и да е ново правителство ще ограничи притока на работници от Европейския съюз, казва директора на Migrants Rights Network. Тази организация помага с юридически съвети на имигрантите и провежда кампании в Великобритания в тяхна полза. Съдейки по обещанията на политиците, правителството ще иска да ограничи по някакъв начин правата на хора от Европейския съюз, например достъпът до различни социални помощи и обезщетения. И в зависимост коя точно партия оглави правителството, мерките могат да бъдат много драконовски. Много от имигрантите обаче казват, че не са дошли в Лондон заради обезщетенията. Аз съм на 50 години. Каква социална система да ползвам? Не съм дошъл да живея тук в Англия. Дошъл съм просто за някакви пари да изкарам и да се пребера в България, защото в България по-хубаво няма, така че тук не съм дошъл за тази работа. Директора на Migrants Rights Network смята, че все повече британци разбират, че няма смисъл от демонизирането на имигрантите, а имигрантите очакват да видят, че отношението към тях наистина се променя. Отново се включваме на живо от Лондон, заедно с колегата Джанет Бари. Janet, I've got one or two more questions. Имам още няколко въпроса, които моля за отговор. Има вече разсъждение по въпроса как ще се състави новото правителство. Смятате ли, че ще има равнопоставеност между партиите? Това е нещо, на което не мога да отговоря и действително това е един важен въпрос за Обединеното кралство, но нормално нашата избирателна система е такава, че отдава естествено предпочитание на по-силната партия. В момента обаче това просто не може да се определи с голяма увереност, както ставаше в други случаи. Според мен, тогава вече, когато започнат да пристигат първите резултати, можем да направим някакви прогнози. Лейбористите имаха едни много сериозни надежди за по-голямо мнозинство, но не е задължително тези надежди да се осъществят. Много благодаря, Дженет, и съм сигурен, че мога да ви задам и много други въпроси, но ще чакаме през следващите няколко дни. Благодаря ви. Чухте коментари на живо от Лондон в деня на изборите в Великобритания. Първите прогнозни резултати очакваме след полунощ българско време.